Методите за димиране на Interpower и LQEP. LQEP е фирмата, с която Interpower внася в България с смарт устройства и автоматизация и някои релета за димиране, които са много приложими. Като цяло, защо като цяло използваме димирането в един дизайн и защо ни трябва димиране? Димирането това е методът за увеличаване и намаляване на дадена осветеност на определено осветително тяло с цел подобряване на атмосферата и оптимизация на разходите. Класическата схема с включени и изключени осветления обикновено залага на комбинация от включени и изключени осветления, за да постигне същият ефект на намаляне на осветеността или увеличаването, но има някои недостатъци, тъй като дадени зони винаги стоят изключени, дадени зони винаги стоят включени. В крайен резултат няма как да се направят системи класически с прекалено много бутони и кръгови осветления, тъй като това е много неудобно. Докато димирането позволява една много по-плавна регулация. Същевременно има места като офиси, ресторанти, обществени сгради, където е жизненно важно да се управлява това осветление едновременно на всички осветителни тела. Да речем в един хотел, където има лоби и там има няколко полилея, е много неприятно да ги изключваме и включваме наполовина, така че да регулираме осветеност. От друга страна, там се нуждаем от такава регулация на осветеност, тъй като за официални събития, посрещания и други такива ситуации в случая се нуждаем от пълна осветеност, докато вечер се нуждаем от по-малка за по-голяма атмосфера. Така че това е димирането като цяло. Повечето дизайнери са запознати за какво става дума, но това, което ще коментираме конкретно е техническата страна на въпроса, какви са методите за димиране и най-вече къде се прилагат и кога. Тъй като осветленията, както казах в 2026 година, вече като дизайн са доста по-различни от това, което имаше като предложения преди 10 години. Много технологии има, които тогава ги нямаше, някои от нещата, които в момента са актуални и модерни като дизайн, не съществуваха. Това налага и различен поглед върху димирането. Едно от недостатъците, които могат да се получат при неправилно прилагане на димиране, изчисления и така нататък, това е или да не успеем да димираме както трябва, т.е. да имаме примигвания, недобро димиране, ниска осветеност, или директно да направим проблем така, че да не работи осветлението ни както трябва, което е по-зле, отколкото да не използваме димиране, като например недостатъчно намаляване на осветеността, примигвания. Много такива ситуации има клопки и капани, така че това ще коментирам в днешният вебинар с няколко примери, които ще дам. Основният вид димиране, това е така нареченото фазово димиране. При него димерът работи като устройство и димираме чрез директно намаляване на токът към даденото осветително тяло. Това е най-използваният метод като цяло. Основният метод, 90% от димиранията се изпълняват по такъв метод. За в момента, като преди време такъв метод се осъществяваше чрез ротационен потенциометър, ключ въртящ, с който просто регулирахме тока и по този начин увеличавахме и намаляхме осветеността. В момента това не е добра идея да се прави в съвременните осветления, тъй като почти всички от съвременните осветления са LED или диодни осветления, които не се подчиняват на същите принципи на работа с директно намаляване на напрежението и тока. Когато се опитаме да приложим такъв ротационен ключ при съвременно LED осветление, много от тези осветителни тела започват или да примигват при дадена осветеност, което обезмисля като цяло тази функция, или, което е по-лошо, да не се димират коректно. Например, вие сте задали от 100% на 80% и вашето осветление просто угасва, което е доста неприятно, а също така няма начин физически, не съществува такъв начин в класическа схема с ротационен ключ да управлявате едно осветление, един осветителен кръг, да го димирате от две места или от три, като девиаторен ключ или
кръстат ключ. Това не е възможно при класическа система, но е напълно възможно с електронните димери, които ще коментираме. Най-важното при тези осветления е, което трябва да знаем, че в този вид димиране цялата мощност на осветителния кръг преминава през димера. Т.е. димерът или устройството, което ще извършва димирането, трябва да се съобрази с тази мощност, да се изчисли, така че да не превишава максималната мощност. За няколко осветления това не е проблем. За 2-3 кружки и няколко лунички, които са най-чести използвани, това не е проблем. Проблема става, когато се опитаме да сложим много лунички или полилей. Над 10-15 лунички, там вече трябва да си подберем много внимателно какъв димер искаме да използваме. А ако си говорим за по-големи помещения с лунички от сорта на 200 или 300 луни, много плафони, там вече имаме проблем, трябва да използваме по-специализирани устройства за тези, които ще говорим. Основата на изчислението при фазовото димиране са две. Първо, трябва да имаме подходящо осветително димируемо тяло, като ето това, например, където пише на него Dimmable. Ако на нашата луничка или осветително тяло не е димируемо, ако не е димируемо, просто димирането няма как да работи физически и още по-голям проблем, дори едно недимируемо тяло да има в цялата система, имаме проблем, защото димерът забива. Той не може да работи с недимируеми тела. Така че първото нещо, което трябва да се уверим е, всички наши димируеми осветления трябва да са димируеми. Не може да ползваме обикновена кружка или луничка. Трябва да е димируема. Ако съществуват в момента инсталирани такива лунички и осветления, те трябва да се подменят. Второто нещо, което трябва да внимаваме при такова димиране е, когато правим лунички, всички трябва да са един и същи модел и мощност. Използването на различни осветления в един и същи димируем кръг не работи. Защото те се димират по различна крива, с различна скорост, по различен начин. Съответно димерът, той като устройство не знае как да ги изравни. Те не могат да се изравнят, ако са различни и става ефект, че една част се димират коректно, намаляват се до 5-6%, както трябва да е. Друга част от тях съответно не се димират и започват да примигват или да угасват. Това нещо може да се тества, като в нашия магазин в София, на Любляна 35, можете да видите табло, инсталирано с димери, които може да тествате с всяка една луничка, която се предлага димируемо в магазина. Нашите консултанти винаги са на линия, за да ви помогнат за тези неща. Това е предимството да сме консултанти, а не само да продаваме осветления. Така че това нещо, което трябва да се запомни за фазовото димиране, са тези три неща. Димируеми осветления, да не се смесват различните видове осветления и вече мощност на димерът. Ние разполагаме с различни димери, които ще ви консултираме при запитване как да използвате. Класически димери, които са без нула за инсталация в контакт. Това е моделът SMR-S, който сега ще ви покажа какво представлява. Момент. Така, това нещо, което ви показвам, е предназначено за монтаж в конзола в вече съществуващ ключ и това е електронен димер, който няма нужда от нулев кабел, каквито няма в 99% от инсталациите. Подвързва се с така нареченият push бутон, т.е. ако имате някакъв ключ, този ключ трябва да е не включен, но изключен, а с пружина тип стълбищен автомат. Така че като натиснете и задържите, само тогава да подава сигнал. Каква е идеята на този димер? Идеята е, че това нещо може да управлява LED лунички и да ги димира. Но има ограничение, разбира се, до 150 волтампера, което означава чисто физически до 120 вата реална мощност, която ви е дадена в луничките. Този метод не е подходящ за димиране на неща, освен лунички, не става за LED ленти, става само за лунички или плафони.
Ако искаме по-голяма мощност, имаме други такива димери, които може да подвържем. Предимството при тези димери е, че може това нещо да се подвързва от много различни места, създавайки нещо като безкрайен девиатор. Също така имаме ето този димер, който е висока мощност. Също има и вариант с 6 канала, който може да димира до 1500 вата уни едновременно. Тези видове димирания, както казах, са подходящи за плафони, лунички, полилеи и други такива димируеми модели. Един от методите, които ние прилагаме в нашите системи за автоматизация, това е така нареченият димер RF-DEL71B SL, който ние използваме. Това е универсален димер за фазово димиране с мощност от 300 вата реална мощност може да димира. Друг такъв пример, друго подходящо устройство, това е ето този димер 71M, който е подходящ за 600 вата димируеми фазови осветления. Имаме също така и 6 канален димер, който е за 6 кръга по 150 вата максимум, като тук може да се обединяват паралелно и да се получава ефективна мощност от 300 вата на ето такъв димер. Един такъв димер може да се управлява както с директен ключ, така и с смарт система с безжичен ключ от системата INEOS. Както казах, тези методи са изключително подходящи за класически димиране от рода на кружки, лунички и плафони с външен трансформатор димируем. Ако има такъв. Ако полилея ви няма заработено димиране, там нещата вече стават доста сложни и трудни за димиране. Едно от нещата, които не може да прави това димиране подходящо, това е когато управляваме LED ленти. Тъй като LED лентите са малко по-специфични, големи мощности на LED лентите при над трафове, дори и да са и драйвери, които са над 120 вата обикновено, там имаме един проблем. Практически проблем, и този проблем се изявява в това, че при изгасване на такъв трансформатор от димера, съответно LED лентата примигва няколко пъти преди да угасне максимално. Което е много неприятно, особено ако има няколко такива LED ленти, които трябва да работят в синхрон. Отделно има го момента на примигването и на невъзможността под 30% димиране да се димира директно, угасва LED лентата. Тогава използваме друг метод за димиране. Това е метода 0-10 волта. При този метод съответно токът не минава през нашия контролер за димиране. Нашият контролер за димиране в случая е външно управляващо устройство, което подава аналогов сигнал от 0 до 10 волта на съответните трансформатори. Тук вече си говорим за драйвери и трансформатори, които на свой ред вече подават съответното намаляване на тока към дадената LED лента. Освен за LED ленти, този метод се използва и за професионални индустриални камбани за осветление в заводи и халета, където е изключително добър. Но основното му приложение това е управлението на LED ленти. Какво е предимството тук? Предимството е, че тъй като нямаме мощност, която да преминава през контролера, с който ще димираме, ние можем да подвържем към този контролер 1, 2, 3, 4, 5, 10 до 700 трансформатора, драйвера, димируеми с такова управление за LED ленти и те да бъдат управлявани абсолютно едновременно и в синхрон. При този метод LED ленти над 10 метра могат да бъдат управлявани едновременно. Няма нужда да правим различни устройства и да ги комбинираме по някакъв начин, когато с един контролер може да ги управляваме едновременно. Давам ви един пример. Тук сме направили Гранд Хотел Банско ресторанта. Тук отгоре тези LED ленти всъщност не са 5 LED ленти. Вътре има 20 трансформатора по 300 вата, които трябва да работят абсолютно едновременно.
Това не е възможно с дистанционни и локални контролери, каквито често се продават в бюджетните серии. Това е възможно само с такава система, каквато показвам, 0,10 волта или различна автоматична система, така че да ги управлява абсолютно едновременно с един управляващ сигнал. Нещата, които сме направили там, позволяват много големи мощности. Един друг пример, улични осветления също се управляват по такъв начин. Големи заводи са много удобни. За LED ленти с големи мощности това е най-бюджетният вариант и бих казал най-сигурния. Макар че има и други варианти, това е вариантът, който позволява най-лесно управление и интеграция на такива устройства. Но това е само за LED ленти. И то за обикновени LED ленти, а не за RGB ленти. Защото има много голяма разлика между тези неща. За RGB ситуацията е малко по-различна. Това устройство, което използваме там, комуникира безжично и може да се използва с комбинация с дистанционно или система, която е за автоматизация. Нарича се RFDAC 71B SL. Разбира се, всички, които гледат, ще получат доста по-пълни указания във вид на таблица и файл за нещата, които говоря с схеми и описания, така че няма да се разпростирам прекалено много. Запомнете, че този метод се използва, когато не трябват много големи количества или метраж на LED ленти, които не са RGB. Това е методът за такива ситуации или за много индустриални камбани, осветления в заводи. Там също се използва. Дори бих казал, че и на други места има приложение, като тунели на улично осветление и други подобни. Какви други устройства и какви методи има и кога ги прилагаме? Продължаваме с модерният начин за димиране, така нареченото DALI димиране. Това е съкращение от Digital Addressable Lighting Interface. В този метод на димиране всяка едно осветление, лампа, прожектор, драйвер, трансформатор си има един чип с индивидуален адрес и може да бъде управлявано едновременно, различно от останалите. С допълнително управление, което управлява този адрес, без директно да му се спира тока или нещо подобно. Какво е предимството на тази система и защо се налага все повече и повече? Основното предимство е, че в момента изключително актуални са наречените магнитни шини, които се използват масово в дизайна. Това е едно линейно тяло за магнитна шина. Магнитните шини се наложиха в дизайна последната година и станаха най-масовия вид осветление, тъй като предлагат нечувана до сега гъвкавост на разположение на осветленията, преместването им и комбинации на различни осветления с едно и също тяло, също така и много лесен монтаж. Но какво се получава на една магнитна шина, която ние използваме и слагаме на нея различни видове осветления? Тези осветления могат да са най-различни, могат да са насочени прожектори, могат да са линейни тела, могат да са висящи топки, всякакви комбинации. Една магнитна шина, те са два вида основни. Ултраслим, който има една писта, която подава съответно напрежение. Обикновено той е 48 волта постоянен ток. Стандартната ултраслим магнитна шина, ето какво представляват магнитните шини, за някой ако случайно не знае. Показваме ги в момента. Ултраслим магнитната шина има само две писти, може да управлява един кръг. Това, за което ние говорим за димиране, е възможно само с другия вид магнитна шина, който е с 4 писти. Съответно горен ред и долен ред. При стандартно управление, съответно по този начин означава, че с един ключ сериен може да управляваме максимално 2 кръга. И не повече. Но ние искаме да димираме. Така че там има няколко варианта. Първо, не съществува магнитна шина с фазово димиране, за което говорихме. Такова нещо не съществува физически, не е възможно. Защото магнитът пречи на димирането и
няма такива произведени устройства, които може да ги димираме по този начин. Просто не съществуват. Остават ни няколко варианта. Вариант 1. Индивидуални осветления с Wi-Fi или Bluetooth. Продават много такива устройства. Те работят, имат си дистанционни, имат си приложение. Проблемът при такива управления индивидуални е това, че те са непрофесионални и са с Wi-Fi. Wi-Fi, когато се насити малко повече с 10-15 такива осветления, почва да става проблем комуникацията. Не са синхронизирани. Половината тръгват, другите не тръгват. Това нещо почва да се проявява все повече и повече. Другия проблем е, че много често при изключване и включване на захранването се получава един резет на настройките и тогава всяка едно осветление трябва да се настрои по-отделно на ново всеки път като спре тока и го пуснат веднага. Как решаваме ние този проблем? Ние го решаваме с системата DALI, с едно и такова устройство RF DALI 32 или някои от другите ни методи за димиране по DALI. Какво се прави тогава? Използваме тези 4 писти с един такъв адаптер, който ползва двете писти, едната за захранване постоянно, а долната писта ползва за подаване на управляващ сигнал. Когато в системата се въведе такъв управляващ сигнал и осветленията са подали система, те трябва да се закупят по този начин, всяко едно осветление в магнитната шина става индивидуално управляемо. Това означава, че с една обща магнитна шина, която сме разпънали, ние може да управляваме 1, 2, 3, 4, 5, 10 кръга без никакъв проблем. Може да си направим линейно тяло, прожектор, линейно тяло, прожектор, 3 понилея от другата страна на стаята по същия начин или на ресторанта и може да си ги управляваме лява страна, дясна страна. Само прожектори, само линейни. Каквото поискаме. Голямото предимство тук е, че имаме само едно устройство, което комуникира или с ключ физически, ако имаме такава опция, или по радиочестота с ето тази антена и може да се монтира в окачени тавани или в някакви ревизии. Дори няма нужда това място да е място, където е захранването на шината. Може да е някъде отделно и само да подава управление. Това само по себе си дава опция за димиране на магнитните шини и намалява бюджета на една такава инсталация, като прави димирането много по-плавно. Другото нещо, което е огромно предимство за DALI системи, това е управлението на RGB LED ленти. Тъй като има такива драйвери по DALI системи, те изглеждат по ето този начин. Имат повече кабели от нормалното. Тук показвам просто някакво случайно. Имат си един кабел за захранване, имат си един кабел, който отива директно към LED лентата и този кабел е с управлението по веригата, която казах, или нашето устройство. По този начин, отново с едно устройство, ние може да управляваме в случая до 32 такива драйвера или устройства, крайни, димируеми, RGB димери, които директно да управляват RGB осветления. Същевременно, ако сложим няколко такива трансформатора, може да управляваме цели вериги от осветления без никакъв проблем. Това може да управлява не само RGB, може да управлява RGB плюс Double White, което ще рече по жълтата светлина и дневна бяла светлина в едно компактно решение. Това е може би най-добрият метод за димиране на RGB-та, когато използваме DALI система. И за магнитни шини, както казах. Следващият метод, който се прилага за DALI, за директно димиране на RGB осветления, това е директен контролер. При директният контролер ние използваме стандартен трансформатор за захранване, който не е димируем, няма нищо общо с димиране. С него захранваме контролер, който извършва това димиране, като подвързването е директно към
контролерът. Този контролер може да е с дистанционно управление, заработен. Има много такива устройства на пазара. Те са добри устройства, но когато управляваме повече от една лента, тогава имаме проблем с такива устройства с заработени дистанционни, тъй като просто трябва да имаме 10 дистанционни и постоянно да натискаме някакви комбинации между тях, за да ги синхронизираме. Нали, това е неудобно, когато се прави малко по-сериозна система. В случая говорим пак за офиси, за такива места, или дори в къщи, ако имаме повече от една LED лента, RGB, става неудобно да си търсиш постоянно дистанционните. Тогава използваме директен контролер, смарт контролер, който може да управляваме на различни сцени с автоматизация. Единственото ограничение за тези контролери е, че те имат ограничение от 5 ампера на канал, което означава 60 вата на мощност при 12 волта и 120 вата при 24 волтова лента. При тях не са нужни допълнително димируеми драйвери. Това е много плавно димиране, също както дали решенията. Ако имаме тук вече много големи мощности, съответно за контролиране, се използват така наречените осцилователи, при които от осцилователя излиза кабелът директно за LED лентите, а в осцилователя влиза стандартно захранване, плюс сигнал от ето един такъв контролер, за които говорихме. Но при този метод трябва да се окабели подходящо съответно, тъй като не винаги има такова окабеляване. Един такъв контролер от нашите контролери е, сега ще ви го покажа. Стига да успея да си пусна на български. Ето какво представлява един контролер. Това е директен контролер за LED осветление. Вариантът на това нещо е, когато се използва DALI система, е да се сложи такъв димер за DALI, който директно от него излиза и влиза в лентата, и преди него да се сложи трансформатор захранващ, тъй като това са отделни устройства, но могат и да са обединени. Сега, всичко, което приказвам тук в този вебинар като цяло, ще ви изпратя една таблица с пълно описание как се подвързва, къде се прилага и как се прилага. Разликите, предимствата и недостатъците. По мои наблюдения, правилното избиране на устройство за димиране и подвързването им може да спести огромна част от бюджета и за един дизайн, и може да оптимизира не само финансовата част, може да оптимизира чисто технически преживяването, така че да получим това, което ни е била идеята в началото, без да имаме някакви бъдещи проблеми. Много често забелязваме проблеми при наши клиенти, които или не им стига някаква мощност, не си предвиждат добре мощности, съответно, или си избират някакви устройства с дистанционни, които после се оказва, че не работят както трябва, когато съберат малко повече, или подбират някакви устройства, които след време стават невъзможни за разширения. Така че правилното подбиране на устройства, това е чисто инженерна дейност за изчисление на мощности и видове устройства. Затова препоръчваме, преди да изберете правилното димиране, да имате идея каква е целта ви като цяло като димиране, какво искате да направите с димиране. От там нататък се избира правилното осветление, най-подходящо за тази цел, и правилният метод за димиране с съответните устройства. Нашите консултанти ще ви помогнат с изчисленията, така че да подберете нещо, което да работи наистина. А в магазина ни в София може да видите демо табло с подвързани схеми, където на практика да тествате димирането и да видите как се подвързва. Това нещо е описано. Така че това е като цяло темата, за която ще си говорихме. Съжалявам, че почнахме с закъснение. Както казвам, хората, които
се записаха, ще получат и записи на събитието с допълнително ценови листи, така че обърнете се към нас за специални отстъпки и съответно ще получат и пълната таблица с описанието, като оставаме на среща, разбира се, за консултация. За в бъдеще очаквайте доста често да правим такива вебинари на различни теми и останете на линия, за да следите новините в осветленията и автоматизацията. От Интерпауър, Радостин Стефанов ви казва приятен ден!